Ай, дай. Опа, по едно време почна да бе по тебе. Айде. Тук е. Бой просто. Не! Опа! Чакай, поне ще се опитам да го убия. Вече някак да го убия. В момента само ти можеш. Бай, тук в дупката има още хора. Че е там? Аз се саждам. Убиваш ли го този? Не знам. Убил го, да. Браво. И сега какво правя? Ларп PvP. Не става, когато мърдам. Але, става. Преди защо не ставаш? Чакай, в момента не мога. Бързо идвай, че тук май са 2 в 1. Добре, чакай само да се взема почвайки. Сериозно. Идвам. Аз съм в тази дупка, дет беше че със Соня. Окей. Ти. Буднах ли те? Не, един падна там и аз скочих при него, за да го убия. Виж, че бил слабак. Пък го уби. Нали? Аз не гледам чатовичи, защото не ми трябват. Чакай сега, тръгвам. Чакай, аз вече съм се измъкнал. Клипа колко време стана вече? То ще е на части, защото стават дълги, нали? Нали ще са 2 или 3 часа там някъде. Ай. То път... то същия. Примаме го пак към дупката. Добре. Кажи ми ако скочи. Чакай, не скочи. То път знаеш. Аз в момента игра срещу него. О, сериозно ли срещу... И то дойде. Неговият тим обаче дойде. Аз спокойно аз. Тук дойдеш, какво ще направиш? Тези двамата, едното знаеш кой е про, единия знаеш колко голям про е. Нали поне мен ме разкатава. Стигарата не стигна, дядо. Аз съм на дървото. Да, виждам. Ти за това говориш. Айде, тук съм. Само го махни от мене. Съм много доволен. Се убих го, бе! Браво! Ако искаш, ела по мене. Идвам. Сега пък другия дойде. Оле, на този кои комбото му правим.
Бе, жо, за сега не съм умирал. Браво. Аз съм близо до тебе. Виждам, то аз на време даже почнах по тебе да бия, без да искам. Вече съм прекалено близо до тебе. Оу, то се ощупих каската. То се показва ти, мама. Аз идвам към тебе, защото толкова путам. Ето ми. Ходе. Ма не говори ти, ще ме дразниш. Убих го и тос. Каската! Ще има евент. Дай да го щупи. Оу, мерси, че го каза. Маля, аз по едно време почнах с ябълката да бия. Изобщо не съм се усетил. Дай, удрай. Удрай, но! Не. Тук ключи. Дай, бой, yes! И това беше от нас. Аз бях Сваркфокс, той беше Жулин и чао. Жо, кажи чао. Чао!